3 на света. Той е и от олимпийските медалисти, носителите на олимпийски отличия, които също са част от така елитната компания, участваща тук на Световната купа във Варна. Радивилов е бронзов медалист на прескок от игрите в Лондон. Другият е французинът Хамилтън Сабо, който е бронзов на успоредка. И още един трябваше да участва, но не взе участие в квалификацията на кон с гривни. Сребърни от Пекин, Филип Оде от Хърватия. Да, той мисля, присъства тук. Присъства, заявен беше, но не се яви. Не се е почувствал добре тази сутрин. Още няколко човека са така дошли с болешки. На място се преценяват. Да. Да видим прескока. Класа, премятане 2 напред с половинка. Много взривен състезател, много мощен. Сега ще видим едно чудесно повторение от тук. Виждате къде е изчезвал от кадър. Това е едно от изискванията. Виждат се и грешките, които се допускат. На практика превъртането са 2,5, но се нарича премятане 2 напред с половинка, защото летежната фаза му започва от ръцете. В положение почти стойка, а приземява на крака, така че за да приземиш на крака трябва да изпълниш 2,5 превъртания. Този прескок, който видяхме, за първ път бе показан от румънския гимнастик Драголеско и той е еталон за изпълнението на точно този прескок. Такова приземяване се счита за добро и ако приземи успешно втори си прескок, Радивилов, доколко си спомням, изпълнява и назад. Ето тръгва вече за втория си прескок. Надявам се, че ще можем да го видим. Хубаво, да. От Цукахара 2 назад, мисля, че в чупка с гънато тяло. Уникално. За да приземяваш така, трябва си крака. Много уверен, но задължително ще го видим и в неделя на финала на този уред. Ето 2 назад в чупка. Съвсем леко пристъпване, както си казвам, почти го закова. Точно в средата на зоната за приземяване. Зоната за приземяване е 6 метра дълга. Тези линии при уреда, при масата за прескок, сега вече се нарича маса за прескок, са крайните една